Аз оплаках се мъжчонето да отиде тук града. Но не се знае кой къде ще ви претъпне. Но претъпка град. Типа Таган. Всички типове Таган. Да. Пред си купате едно огледало, да повярвате колко се красива огледало. Но тя повярвате, че сте красиви, да си представя ето огледалото. Красата. Навсякъде има градули и тя наберат. Що не сте ги обрали, вие да се продават. Аз там имайте ме нощно. Колко неща други му производите. Ще се наберат в тия рейса. Ето, видя. Много. Не само си бил. Огледало си купата да ви повярвате колко си стигва. Ето за вас не. Пак, защото е шум. Пак, сядай, сядай.